Best for Soil – качество на компоста. Здравейте, аз съм Жак и съм изследовател в Фибел, където изследвам качеството и приложението на компоста повече от 30 години. Днес в това видео ще ви покажа как да оцените качеството на компоста с прости методи. Това е с цел да се определи за какво може да се използва компостът. Имам тук проба от компост. Много е важно пробата да е хомогенна, така че да е представителна за цялата купчина компост. Следователно, отделните проби могат да бъдат взети равномерно от цялата купчина и след това да бъдат внимателно смесени преди анализа. За характеристика на качеството на компоста ще разгледаме два фактора. Първо, използвам прости химически измервания, за да анализирам параметри, които варират по време на процеса на компостиране, като pH, соленост и различни минерални форми на азот, които са амониева, нитрити и нитрати. Второ, правя биотест, използвайки растения, по-точно кресон, за да видя реакцията на тези растения, след като те са в контакт с компоста. За простия химичен анализ ще направя две екстракции. Първата е с вода за измерване на солеността на компоста. Втората екстракция се извършва с калциев хлорид за измерване на pH и количествата минерални азот, амони, нитрити и нитрати в компоста. Към тази колба добавям 500 мл вода, след това добавям 50 грама компост в колбата с водата. След това добавям 500 мл калциев хлорид във втора колба. Към тази колба добавям и 50 грама компост. Затварям колбите плътно, преди да ги разклати в продължение на 1 час. Сега ще разклатя двете бутилки с 50 грама компост в 500 мл вода или калциев хлорид също за 1 час. Стойността на pH на компоста се измерва в екстракт на калциев хлорид преди неговото филтриране. По принцип pH стойността на пресен компост варира между 8 и 8,5, а на зрял компост между 7 и 7,5. Сега ще филтрирам двата екстракта за следващия анализ. Във водния екстракт ще измеря солеността. В екстракта на калциев хлорид ще измервам различните форми на минерален азот, нитрити, нитрати и амони. Филтрирането ще отнеме известно време, може би 1 до 2 часа, за да се получи достатъчно течност за анализа. Поради тази причина, трябва да започнете анализа сутрин, ако не искате да приключите късно през нощта. Сега имам достатъчно воден екстракт и затова мога да измервам електрическата проводимост на екстракта. Това ни дава информация за солеността на компоста. Сега имам и достатъчно количество екстракт от калциев хлорид и пристъпвам към измерването на нитритите, нитратите и амония. Ще започна с анализа на нитритите. Това е апарат за бързо определяне на нитритите. Той е много прост и може да се използва при полеви условия. Тестовата лента се потапя в екстракта и след това се поставя в апарата. След 15 секунди резултатът е на дисплея. В този екстракт нямаме открити количество нитрити.
Това е добър знак. Нитритът е показател, че в компоста са възникнали анаеробни условия, което е нежелателно. Анализът на нитритите е малко по-дълъг, трябват му около 60 секунди. След няколко секунди ще разбера колко нитрат има в екстракта. Тази стойност може да се използва за изчисляване на съдържанието на нитрати в 1 кг сух компост. Анализът на амония е малко по-сложен. Изсипвам 5 мл от екстракта в малка чаша. След това добавям в чашата 10 капки реагент, 1. Последван от 1 лъжица реагент, 2. След разклащане за разтваряне на реагент 2, използвам отново лента, за да направя теста. Продължителността на теста е по-дълга, може би са нужни около 8 минути. За биотеста с растения ще използвам кресон. Ще направя два различни теста с кресон. Първият тест е открит тест. Използвам малки пластмасови сакси с диаметър 9 см. При този тест кресонът ще реагира на директния контакт с компоста. Вторият тест е затворен тест. За този тест ще използвам пластмасови буркани. Те ще бъдат напълнени наполовина с компост и след това ще бъдат херметически затворени. При това условие кресонът ще реагира не само на контакта с компоста, но и на газовете, регенерирани от компоста, особено ако все още не е озрял. Следователно, вторият тест е силно чувствителен, докато първият е по-малко чувствителен. Тестваният компост винаги се сравнява с референтен субстрат. Тази справка е торфен субстрат, изменен с минерален тор, за да се получат стабилни реакции във времето. За открития тест се пълнят 3 сакси с компоста, а също и еталонния субстрат. Това гарантира качеството и отговорността на теста. Количеството, използвано за затворения тест, е 500 мл в буркан с обем 1 литър. След това добавям приблизително 1 грам кресонови семена в всяка саксия. Не претеглям семената, но използвам калибрирана лъжица. Разпределям семената по цялата повърхност на саксията. За затворения тест също добавям 1 грам кресонови семена. Важно е семената да се поставят по ръба, защото в този тест ще измеря дължината на корена. В открития тест ще измеря теглото на растенията, а в затворения тест дължината на корена. Резултатите винаги са в сравнение с тези на референтния субстрат. Това позволява да се сравняват резултатите от тестовете, произведени в различни моменти през годината, през лятото или през зимата, въпреки че условията на околната среда не са същите. След това достатъчно навлажнявам компоста и затварям бурканите херметически. Същото разбира се и за открития тест. Важното е при този тест да проверите съдовете с пластмаса до покълването на семената, което отнема от 24 до 48 часа.
противен случай повърхността на компоста може да изсъхне и семената няма да покълнат. Тогава това ще се тълкува погрешно като проблем в качеството на компоста. Важно е да оставите всички съдове и буркани на достатъчна светлина, но не и на пряка слънчева светлина. В противен случай температурата в бурканите ще се повиши твърде много и растенията няма да растат, а ще бъдат сварени. Ето поникналите растения след 7 дни. Както можете да видите, кресонът върху референтния субстрат нарасна много добре. За разлика от това, някои компости, ето например като този, който е много свеж, потискат растежа на кресона. В другия случай, където компостът е много по-зрял, кресонът доста порасна. За оценка на открития тест измервам теглото на кълновете. Изрязвам ги на 1 см над земята. В затворения тест, тук можете да видите добрия растеж на корените на референтния субстрат, докато при някои компостни субстрати растежът е много по-малък. Този тест е наистина по-чувствителен от открития тест. За оценката измервам средната дължина на корените, тогава изчислявам процента на дължината на корена в сравнение с дължината на референтния субстрат. За интерпретацията на резултатите от тестовете ще намерите референтни стойности в информационната брошура Best for Soil относно качеството на компоста. Тази брошура е достъпна на уебсайта Best for Soil.